Втора част. То ние приключихме, така че каква втора част? Искам да опитам млякото. То пари. Ма много вкусно. Помните, когато вчера завре чашата в главата на кучето? Да, хора, това беше всичко от нас. Не е било. Сега ще тръгваме да се разхождаме. Я писи млякото. Опа. Брат, защо мязам на олигофрен? Защото си? От близко. Сякаш има някакъв филтър, който съм сложила. Не си. Взехме си чай. Малко ще гледате отдолу. Да се разбъркам чая. Да. Добре, хора, това беше всичко от нас. Чао!